В ефир сме! Здравейте, здравейте! Аз съм Делисия, а вие сте с коледното издание на Безвкусно! Любими рецепти от мен за вас. Днес гост в нашето коледно предаване ще бъде Дядо Коледа! Ho! Merry Christmas! Не ти ли писна да го повтаряш това вече? Моля! Исках да кажа, че сигурно на теб и на нашите зрители ще бъде много любопитно какво ще готвим днес. Днес ще готвим! Добре, малко ми идва в памечка твоето хо-хо-хо. Днес ще готвим еленско по-норвежки. Рудолф! Хайде, не се прави, знам, че обичаш да си похапваш еленско, както аз обичам да си похапвам от джуджетата. Моля! Искам да кажа, че в днешното предаване, еленското, ще го сготвим с ето тези продукти. Разкажи ми сега, дядо Коледа, имаше ли много непослушни джуджета, деца тази година? Тази година всички деца са много послушни. Пример, вчера бях в един квартал, който се казва Столипино. И какво се случи там? Да! Децата бяха много послушни и затова реших да им подаря по един буквар и по едно маливче. Това е страхотен подарък. А как реагираха дечицата? Не реагираха много добре. Защо така? Откраднаха ми един елен. Кой? Рудолф! Това е малко неприятно. Да! Нищо, дядо Коледа, разкажи ми сега, през годината, какво правиш така през почивното си време? В почивното си време чета много писма от всички деца, които ми ги пращат. И с джуджетата решаваме кои са послушни и кои не са. Кои ще получат подаръци и кои не. И от коя страна започвате първо своето пътешествие, защото все пак Лапландия е далечна държава? Първо започваме от нашите съседни държави. Норвегия, Финландия, Швеция. Разкошно. Добре, мисля, че това вече идва малко в повече. Остана само да добавим попчето. Чудесно се получава, между другото. Какво ще кажете? Така да го разпределим. За уха е просто прекрасно. Просто прекрасно уха е. Добре, сега трябва да го сложим на котлона. Добре загрят. Включен преди малко преди 20 на минути слагаме нашата гозба. Прекрасно. Само финални щрихи да добавя. Чудесно се получи. Много крехко се получи месцето, много дебел гост. Моля! Моля! Еленско заколих! Хайде сега да пробваме нашата манчичка. Празничната вечеря изглежда божествено, просто това е едно от най-добрите ястия, които съм правила. Ама то е живо, май! Хайде живо сега! Хайде сега! Айде сега, дай едно голямо! Хо-хо-хо! We wish you Merry Christmas! We wish you Merry Christmas! We wish you and a Happy New Year!